И здравейте, беше ми ново видео, където днес ще играем на Hypixel с Balkan Panda. Но, нали, както можете вече да забележите, съм си взел мой акаунт, така че всичко вече е топа, няма да се притесняваме. Всичко ще е топ. И да, без повече да ви ба, направо нека да преминаваме към видеото и към строенето. И от мен, айде. Така. Sunshine. Брат, какво прави Леброн Джеймс тук, бе? Аз не знам, ако не съм оцелил точно... Добре, то от Star Wars. Не разбирам. И аз да видим... Имаме Барн. Run, Quote, Drink, Shell... Аз отивам или за Барн, или за Дринк. Отивам на Барн. Това беше Барн, бе. Добре, област. Това най-тъпото нещо. Добре, в небето ли ще го правим? Не знам, може би малко по-към земята. Добре, или по-добре? Не бе, не ще направим това, сякаш небето и ще има един облак в небето. Така много ме кеф, как се тапа от ног, това ще го кътна. Някакво огромен клауд и да сложим нещо на него, примерно. Ара да сложим кокошки. Не. Защо? Много голямо го направихме това. Добре, оставим дебел. Ето мога да взима вниманието. Добре, аз ще почна да оформим горе. Опа. Опа. Това ще отнема много дълго време, бе. Така много яко. Да, почни. Абе, не бе, нищо го запълваме, ние сме много тъпи. Не бе, що? Не бе, не го запълвай. Аз почнах да го запълвам. Само отгоре го запълвай и на крайния слой. Ека да видим как се получи. Добре. Да взема ли такова? Имаше едно такова, което пускаше такъв ефект. Да, напари светкави си и вода, да. Тогава си трябва да сложим малко сиво. Окей. Все пак сивите облаци предизвикват това. Слънце да правим ли? То вече има. Да, вече. Не, ако искаме да го направим като буря, може да го направим по-тъмно. Не знам. Една идея по-тъмничко, нали? Няма да е вечер. Не знаеш какво е времето, когато вали дъжд? Не е толкова слънчево. Да, някакво тъмно. Да. Ще да го продължавате, да продължим да го оформим. Опа! Добре, ти отгоре почвай да правиш. Аз малко ще заоблям тук отдолу, защото, нали, все пак облака не е плосък. Това не са нашите Майнкрафт облаци. Чакай, ще не можеш да представим на Майнкрафт облаци. Може да направим такова, Зевс отгоре, ама не, защото и нали е такова. Много време ще на небето. Много време ще Просто ще направим някакво манекенче. Брат, да спанем някакво NPC отгоре. Да, може. Това ще е много яко. Еки сте малко. Яла тук, яла тук. Чак.
бе, я да ви как се получава. Не е толкова зле. Този проблем, че имаме да правим малко отдолу. Да, да си. Аз, ела, идвай да помагаш, защото няма много... Не, actually имаме бая. 2 минути. Бива си. Не, ще успееш да го направиш. Почвай да запълвам, нека да почвай да запълваш. Да. Абе, някакви добавки долу ще добавяме ли? За какво? Не знам. Нямаме време, иначе можеш да добавим някакъв като баям се едно, в смисъл да сложим трева и на него да добавим някаква полянка, където вали. Да, това също бива. Да, ама ще е много трудно, защото за 1 минута няма да успеем. Я го заформи отдолу, брат, защото верно прилича на някакво плоско нещо. Да бе, я за това. Да го формим малко отдолу. Това прилича... О, не! Още 2 минути ще фръкнат. Брат, то ние си направихме облак, верно. Чакай, я ела. Това бе. Ей тук. Пум. Една минута трябва да запълваме. Почвай да запълваш. Заобляй го отдолу. Аз почвам да слагам water effect. О! Как сложих бакет? Чакай. Това трябва да се работи. Това се получава actually много добре. 100%. Може трябва да добавим нещо, което свети. Къде? Осветление няма ли да добавим, защото е много тъмно. Не. Ако го направихме такъв светещ облак, може, ама... То няма време, ние вече го почнахме така. Нека да видим на другите. Това е actually добре, бе. Това има гръмотевица. Но това не е отгоре, не знам какво е, така че му дам мех. Малко рано. Така, виж пъти най-долния облак. Така, това ще трябва да го кътна също. Имаше любимия знак на един от нашия приятел. Един от нашите приятели. Нищо, че го знаеш. Леброн Джеймс. Това на баш е оня дете със Sunshine. Сигурно. Той е. Няма как да е. Няма кой да е. Брат, ще ли гуд? И виж отстрани. Това пречи по-скоро на някакъв скайблок. Skyblock Cloud. Не. Cloudblock. Чикен. Да, верно, че щяхме да добавяме чикен. След това осветление ни прецака всичко. Горе-долу дам. Много ме кеф как има само един. Това не е облак, това е Штраус, да е. Не, това няма как да е Штраус, страшно да лети. Брат, това дори ми прилича на облак. Облак във водата, много яко. Ето беше нормално, няма как да спечели това. Ние сме десети, брат. Ето като... Как има удар? Тази тема беше бая скучна. Да,
Да, в смисъл, не можеш да правиш много неща за нея. Колко... Ако се вкътваме. Тихо, само искам да ти кажа, спри да качваш, че ще го кътнеш нещо, защото няма го кътна аз. Какво? Спри да казваш, че ще кътваш нещо. Разбрали ме? Какво да Разбрали? Трябва да спра. Спри да викаш, че ще кътваш нещо. Аз не викам. Аз го те чувам как го казваш. Кое? Ще кътнеш видео! Стани просто, за това. Между другото, виж скин на X. Да, верно. Ами то логично. Тоест, в смисъл на някои неща си трябва. Да се като... Като не червена панда, бе. Моля, те пак джойнаха тук като луди. Тук, бе, мой. Значи, компютър, волкино, принцес, клубъс, театър. Принцес... Вулкан... Да направим ли вулкан? Да, бе, късмет. Ей, то добре, аре, избирам вулкан. Аре, вулкан. Ох, моля, в какво се вкарахме? Направи пода магма. Или не, всъщност не е магма. Взимай Blackstone, магма... Нещо като недъра. Мисля, да, с едно дънедър. Недър. Как да го направим само? Еки, пода ще... Още си на филмовата ера. Не, това не е това виличер, се става просто тия. Какъв пот е? Да, добре. Ма вулкана малко е голям. Почвам да оформим вулкана. Ма не, кот се... Такова капи не дей. Не става. Не с това материал да тази билки. Това какво е мус? Коче! Ти допълвай тия малките дупчици. Да. Това ще направя най-горния слой. Направи Направим ли вътре. как е избухнало, бе? Да го направим как е избухнало. Може ли да слагаш лава? Брат, ние го направихме много голямо. Как избухва? Може. Брат, ние го направихме много голямо. Ще си стигнем. Аре да добавим нещо яко. Като... Кокошки, които плуват. Брат, мозъкът ти е пълен с кокошки, брат. Добре, тогава прасета. Ако не е прасет, ще е крави, нали? Да. Аре, идвай да помогнеш бързо. Hello? Така. Брази! 4 минути, това не е хубаво. Поне колкото по-нагоре отива, по-малък става. Дай, плувай. Пълниш ли? Да бе, пълня. Да, и горния.
приличва на нещо. Мяза. Мяза, да. Ако имаше бариера, ще да е всичко хубаво. Бариера блок? Да. О! Ти правиш? Да спусна лава. Ще е махна. О, бързо, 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 бързо. Не. 3 минути. Само. Не просто се опаши, че има 3 минути. Така, о, мога тази лава. Малко. Така. Идеално. Нов слой. Ще трябва да преплесим някои блокове, нали знаеш? Ще трябва какво? Ще трябва да плеем някакви блокове, за да има някакво разнообразие на блокове. Да, бързо. Пак не от направим, все пак не... Брат, какви са тия дупки, дето ставаш, бе? Аз ли? Да. Аре, бързо. Добре, ей тук спускам вече една лава. Аз почвам да слагам магма. Добре. Дори това малко не прилича на вулкан изобщо, ама както и да е. Почва да реплейсваш и това я трябва да реплейсне. Какво направи, бе? Ма така трябва да е. Брат! Какво е? Какво е това? Бе, брате! Какво си направил, бе? Млад! Животно! Ехо! Трябва да е, бе! Брат, Да, знам, че няма да стигне времето да спре. тук това го няма, бе, брат. Как го няма това е? Като тъкнеш ляпото ми десен, потом ти го реплейсне блок. Бързо! Слагай! Кой да слагам? И такова, докато аз имам ефект. Брат, ще слагам на вулкана магма. Брат, лавата! Лавата! Той ни съсипа всичко. Добре, на кокошка заслужа. Брат, не бе! Маня тая какашка. Не! Не сложа кокошка. Добре, не, нашата единствената житнярска. Добре. Това ще е по-тъжно. Аз съм в лава. Така, а какво е това? Второсветовен вулкан. Това вода долу ли? Това не е вулкан. Пича му викат вулкан, той нашия прави... Но това изглежда яко. Това... Добре, това не е нашето. Това му дам супер. Брат, това печели. Метеорит! Значи метеорит му викаш това вулкан. Видях някакъв дъвот на Legendary, между другото на миналото. Така. Как нямаше да има време да добавя кокошка, бе? Ти сега кокошка. Моля да летеше. Добре, много яко. Трябва да докато къща под пожар, то всичко тук трябва да е...
пожарната, но явно тук е като българската пожарна. Политика. The Nether. Брат, това не е вулкан. Брат, това е Това е просто... пилющина в лава. Това е просто рандъм плейс. Значи има сняг и в същото време ще има вулкан. Разбирам. Аз му дадох мех, защото заради ударите. Аз му дадох супер. Това е същото. Ей го. Какво стана от тук, бе? Какво? Че какво? Блоковете са глицнали? Не, това предстои да спечелим заради това. Ма не, това не е единственото, той тук. Hello, Hypixel? Да, бе, брат, Леброн Джеймс. Още, ако... Пак Леброн Джеймс, брат. Аз съм трамвай. Да, Добре. шест. На 6 сме. Еми, Окей. мислех си, че това е спечели. Така, Hypixel ми е бъгнала. Раздам цялото лоби. Да. Отивай към лобито. Пичове, това ще от сегашното видео. Не забравяйте да се сабскрайбнете, лайкнете видеото за още повече такива яки каки. И това беше от мен. Чао, чао. И това ще бъде от нашето видео. Не забравяйте да лайкнете и да се абонирате за видеото, за да качваме, нали, още такъв интересен контент, като този с Balkan Panda. И от мен, бай-бай! Яки.